Елеазар Хараш представя Алмарахия от благоговение към мистерия. Това е едно пътуване на моето тайно незнание към мистерията на моя неведом учител Азавод Махария. Вървя и отивам към него. Стоя и стоя в него. Заспивам и потъвам в него. Събуждам се и пътувам към него. И мина време, и минаха времената. И дойде ден, и дойде час. Сега аз съм той, и той е аз. Към своя учител нямам уважение, нямам почитание. Към своя учител нямам тъгуване и нямам радостно чувство. Към своя учител имам само бездънна любов и тайна неизменност. Кое е най-хубавото нещо в живота? Това е, когато осъзнаеш момента, в който си се посветил на своя учител. И когато един цял живот е посветен на своя учител, само учителят те е посял в себе си. Помнят ме от миналите животи много същества, как стоях до една скала и усърдно се молех. Някои ме съжаляваха, други ми се радваха, трети се измъчваха, четвърти ме смятаха за изгубен. Четвъртите бяха прави. Да, аз изгубих себе си в своя учител. Така аз намерих себе си, а те продължават да търсят. Към него имам любов, към световете имам отношения. Ако имах към него отношения, световете щяха да ме погълнат. Но аз избрах да имам любов към него. И така аз погълнах световете. Поглеждам сърцето си и виждам, няма го, защото дал съм го на него. А той ми го върна тройно обогатено. Поглеждам към душата си и няма я, защото дал съм я на него. А той ми я върна възкресена. Хората в света ме наричат тъмният. Страняха от мене, гледаха ме особено. А бях ли аз тъмен за тях? Да, за тях аз бях тъмен. Но си имах тайна, моята скрита, светла страна. Тя беше показана само на него, на моя учител. Така узнах, че трябва да разкривам себе си само на него. Ще кажете, че пътувам към себе си, но не е така. Аз пътувам към него. И така, пътувайки към него, аз открих себе си. Когато го открих, той ми позволи да открия и себе си. Бил съм с него и в ада и усетих аромата му. И дори съществата от ада му се усмихваха. Но дали знаеха те кой е той? Не знам това,
но знам, че съм го избрал. И понеже всеки ден го призовавам, знам, че ще ме води. Когато скърбя, се усмихвам. Когато ми е трудно, се радвам. Когато ми е тежко, ухая. Когато ми е мрачно, сияя. Защото така знам от опит, че той ще дойде в мене и ще тържествуваме заедно. Страшен е гласът му. Страховити са очите му. Могъща е волята му, като безкрайността. Всичко в него е някак си страховито, защото лъха на безкрайност. Той сякаш е дихание от дълбини и тези дълбини са страшни. Колкото повече се радвам на него, толкова повече заблестявам. Колкото повече страдам за него, толкова повече оживявам. И ето, дойде ден и радостта ми започна да гори. И ето, дойде час и страданието ми се възпламени. И преодолях и радостта, и страданието, защото исках само него. И сега той е моите дълбини. Когато аз жадувам за него, това е неговият огън, който върви към себе си. Аз жадувам за него, защото той иска да се върна при него. Когато си помисля за него, тайнство ме обгръща. Очите му са тайни, косите му са древност, ръцете му са безкрайности, сърцето му е слънце, душата му е ослепителна, духът му е непристъпен и близък. И това никога не може да се опише. Ще кажете, че съм видял своя учител. Не, не съм го видял, а още от древността той ме е погледнал. И от този момент нататък аз все вървя към него. Аз често казвам, когато си помисля за него, но за него не може да се мисли. Що е необходимо тогава? Пра-древен усет. Този усет е съставен от лъчите на най-ярката прасветлина. Този усет е съществувал преди всички предания, легенди и писания. Той е скритото ядро и чрез него аз виждам моя учител. Очите са ми дадени, за да виждам само него. Ушите са ми дадени, за да чувам само него. Краката са ми дадени, за да вървя само към него. Ръцете са ми дадени, за да работя само за него. И така най-накрая го открих. Но нито в очите си, нито в ушите си, нито в краката си, нито в ръцете си. Открих го в сърцето си. Аз все вървя към него и така той все върви към мен. Понеже все вървя към него, той постоянно се съгражда в мен. Що е моят учител?
великата скритост, която е явна. Не е ли това въздухът, който дишам? Не е ли това огънят, в който живея? Не е ли това цялото таинство, което е около мен и в мен? Не е ли той пътят, по който вървя? А щом вървя към него, не е ли това той, който ме е призовал? Когато пътувам към живота си, аз не пътувам към себе си. Когато пътувам към смъртта си, аз не пътувам към себе си. Аз всякога пътувам към своя учител. Аз всякога се завръщам в него. И видях в древността облаци. Имаше бели и много бели. Имаше тъмни и много тъмни. И отрекох се от тях и зад тях видях незримото лице на моя учител. Питаха ме: «Що бяха това облаците?» Отговорих: «Световете». От дългото гледане на моя учител очите ми станаха безмълвия. От дългото гледане на моя учител очите ми станаха безкрайности. От дългото гледане на моя учител очите ми станаха мистерии. И сега в безмълвието го чувам. В безкрайността го усещам. В мистерията го живея. Колкото повече наблюдавам богатствата в света, толкова по-бедни стават те. Защото един неведом лик сияе сред тях. И този лик е ликът на моя учител. И когато го видя, какво струва тогава всяко богатство? Все него гледам, все за него мисля, все за него живея. И нямам друг път извън него. Той е пътят, по който се завръщам в себе си. Колкото повече го гледам, толкова повече узнавам собствената си безкрайност. И тогава се питам: имам ли тяло, имам ли име, имам ли ръце и крака? Така узнах, че съм дух безкраен, роден от неговата безкрайност, от неговата родина. И нарекох тази родина учителят. Някога в миналото ме питаха: ти обичаш ли своя учител? Отговорих им: не съм от тези, които го обичат. Аз съм от отдадените. В отдаването разбрах пътя си към него и дойде ден, когато в отдаването си го познах. И замечтах за бури и призовах урагани. И така освободих се от мира и от прекрасния външен свят. И влязох дълбоко в себе си. И сам станах стихия и се слях с урагана. И сам станах стихия и пронизах стихията, защото жадувах за своя учител. И той ми се яви и каза: твоят устрем прониза урагана. И нямам очи за него, и нямам мисъл за него, и нямам сърце за него.
и нямам дори жажда за него, защото знах, че всичко трябва да изгубя, за да го притежавам. Защото знах, че докато имам себе си, нямам него. С търпение го дочаках, с постоянство го търсих. С мъдрост се слях с него. И когато си мисля за него, аз се обливам с сиянията на световете. Но аз никога не искам световете и нито техните сияние и слава. Аз искам само да имам подслон при учителя. Щом имам този подслон, световете не могат да ме отвлекат. Не се научих да виждам моя учител, но научих се да го слушам. Не се научих да виждам моя учител, но научих се да се смирявам. Колкото повече го слушах, толкова повече изяснявах себе си. Колкото повече се смирявах, толкова повече прониквах в себе си. И накрая, когато слях слушането и смирението в едно, той ми се яви и аз последвах древният път. Когато го видях, разбрах, че очертанията му не са очертания, че очите му не са очи, че лицето му не е лице. И така осъзнах, че очертанията му са не очертания, че очите му са пламъци и че лицето му е древност. И разбрах, че всичко това не го описва. Когато го видях, в мен проблесна древен спомен и в спомена прочетох. Той е подобен на бащата на световете. Когато го видях, в мен засия древен спомен и в него прочетох. Той е древно сияние и узнах. Сияние трябва да стана и аз. Когато си помисля за него, материята се разрежда. Трудностите започват да ми се усмихват. Душата ми заблестява, а нещо в мен си казва. Докоснала те тайната на неговата благост. И търсих много тайните на живота. И стигнах до дъното на океана и открих много тайни. Но тези тайни бяха изповедими. А тайната на моя учител е неизповедима. Когато го гледам, не го виждам. И понеже не го виждам, той ми се открива. Честно е моето невиждане. Искрено е моето неразбиране. Смирено е моето основание. Ето защо той ми позволи да го узная. Когато пътувам към него, той все повече ми помага. Когато все повече му се отдавам, той все повече ме учи. А когато все повече се сливам с него, аз все повече ставам владетел на себе си. Когато вървя към своя учител, понякога аз минавам през страдания. И така узнах, че страданията са незавършената част
на моята безкрайност. Когато познах себе си и собствената си безкрайност, от тогава вече не срещам страданието по пътя си, нито радости, а само лекота, мъдрост и необятност. Когато си помисля за него, времето спира, вечността се прекратява, а всички трудности, които ме обграждат, започват да се смущават. Така узнах, че безкрайността е смущение в ограничените светове. Но моят дълг е да търся безкрайността, чийто образ е учителят. Когато мисля за него, израствам в безкрайност. Да имаш пред себе си образа на учителя е велик дар от неземието. Да имаш пред себе си образа на своя учител е велик метод на пресътворяването. А да се сливаш все повече с този образ е висша практика на изчезването. Така аз изчезнах в своя учител и имам само него и безкрайността. Когато си мисля за него, всичко мога да преодолея. Земетресения и бури, наводнения и урагани, премеждия и изпитания, трудности и катаклизми. Защото един е моят път и един е моят център. И той се нарича Учителят. Това е едно пътуване на моето тайно незнание към мистерията на моя неведом учител Азавот Махария. Алмарахия не търсеше лесното, а правилното и трудното, защото той знаеше, че скромната слава е в благостта на трудните и тежки времена. Днес Алмарахия живее в таен свят. Той живее в храма на своя учител. Той живее в сърцето на мистериозното несъществувание. Азавот Махария. Когато си мисля за него, светлината просветлява и мракът засиява, защото той ми изпраща лъчи от безкрая. И тези лъчи хранят и светлината, и мрака в мен, защото светлината и мракът не могат да им устоят. Когато погледна към него, времената се свършват, небесата се свиват, слънцата угасват. От милиони години той е моето светило. Когато си помисля за него, очите ми стават безкрайни, ръцете ми стават като крила от древен вятър, а сърцето ми става безмълвно. Когато си помисля за него, един призив засиява в мене. Следвай мъдрият път и очисти се от световете. Той е безкраен океан и търсих бреговете му, но не ги открих. И видях само дълбина в раздълбина. И така узнах, че дълъг път ме чака.
Има едно присъствие, в което проглеждаш в себе си. Има едно присъствие, чрез което започваш да виждаш собствената си безкрайност. И когато това присъствие ме докосна, аз познах своя учител. Когато си помисля за него, смъртта ми изчезва. Животът ми се отстранява, а тишината в мен засиява. А когато съм окъпан от сиянието му, трудно е да произнасям слова за него. Изпомням си една древна среща с него. И яви ми се той и каза ми: «Искаш ли да зърнеш тайната на живота?» И казах му: «Ако съм достоен, въведи ме». И той ме въведе в тъмна нощ, най-тъмната нощ в живота ми. И от тази тъмна нощ в мен произлезе сегашната ми топла нежност.